Така, здравейте, приятели! Днес ще паля бенгалски огън. Ето, чакайте. Тук как го връща. Ето бенгалски огън. Можете да видите. Така, нека ето я и запалката. Нека си вземем едно. Едничко. Хайде, бе. Тадам! Така. Другите ги оставям. Хайде, бе. Защо не се затваряш? Така, добре. Окей. Ето го нашият бенгалски огън, който ще запалим сега. Чакайте. Мамо, стара, отслабва. Ще почна да... Честита нова 2026 година, хора! Макар че все още не е дошла, бъдете живи и здрави. И най-важното, обичайте се. Идва бъдни вечер, Коледа, Нова година. Да, обичайте се и бъдете щастливи и здрави. А пък да ви кажа честно, от 2026 мога да се увеличат протестите много, защото тогава влиза, става страшно. Да. И така че да, пожелавам ви да бъдете здрави, да бъдете здрави, усмихнати и хубави и да се обичате без каляници, без побоища. Но да, всеки знае, по Коледа чудеса се случват. Да, а от мен това беше. Айде, чао!